половин килограм прашец и някакво количество прополис. Когато стане въпрос за голямите постижения в Китай, нали, къде са 10 кг и къде са 300 грама от кошер, обикновено човек си казва, ама там в Китай има малка, има средна, има голяма индийска пчела, може ли те ползват някои от тези теми особености? Казва се, че те си ползват нашенските пчели, по-точно италианските пчели. Обаче на базата на италианската порода, при това без инструментално осеменяване, са успяли да създадат отродие и тяхна си порода пчели, за които ние в Европа, казвам, а още по-малко в България, практически нищо не знаем. Една порода, която по отношение на добива на мед не е много продуктивна, даже бихме казали никак продуктивна, но за сметка на това дава много лечице. Второто съществено нещо, което може да се постигне, което се е постигнало там, но може да се постигне и тук, е удължаването на периода, през който може да се получи млечице. Това нещо ще го споменем малко по-късно, както и нови технологически моменти в производство на млечице. Само ще пунктираме някои от основните постулати на високото производство, а след това ще се спремем на някои от тях, за да ги коментираме. Знаете, че когато се отглеждат майки, има два основни способа, чрез осиротяване и без осиротяване. Сега, този въпрос е малко философски, защото много известни институти, пчелари, научни работници в света използват способа с осиротяване, защото там получават те по-висока продукция, но в света винаги използват почти навсякъде тези с майки. Използването на отглеждачи с майки има някои предимства, между които най-важното е тази, че труда, който трябва да се положи и времето, за което този труд се полага, е по-малко. Силно свитите отглеждачи. При нашите системи, европейските технологии, тези майстори пчелари, които произвеждат млечице, съветват да има минимум 10 кг мед. В пчеларската технология се казва, че трябва да има 1-2 кг мед и всяка пита, която взема повече от 1/3 с мед, се отстранява. Въвели са пластмасовите чашки. Това нещо като иновация не е Бог знае какво, обаче размерите им са огромни. В Европа, пък и в света има много изследвания, които показват, че маточни чашки, които имат над 9 мм диаметър, пчелите изобщо не захранват ларвичките, а техните чашки са почти 10 мм. Обединили са маточните чашки в комплекси. Ето този момент е също важен до зареждане на маточните чашки. В момента, в който в отглеждачи се поставят маточните рамки, за да се захранят, след 5-6 часа те вадят рамката и там, където ларвичките не са приети, наново дозареждат, макар и да не получават още, да кажем, 300 мг, получават 250, млечице, въпреки всичко, фактически увеличават продуктивността на отглеждача, който ползват. Нещо много интересно, което всъщност всички такива правила важат и при производство на майките. Единствената разлика е, че вместо да се слагат 200 маточника в отглеждача, се слагат 20. Иначе всичките тези условия, които благоприятстват отделянето на пчелното млечице, пряко се отразяват на качеството на майките. Правилото за отглеждане на сянка в случая не се отнася за работата на пчеларя, което на сянка през горещия ден е изключително по-удобно, отколкото на слънце. Отглеждането на сянка, поне изчисления тук на руски автори, показват, че всъщност европейското пчеларство губи огромни количества млечице, защото пчелите им са на слънце. Някои от европейските пчелари, успоредно с отделянето на млечице, отнемат и прашец. Даже това е писано черно на бяло в някакви технологии. Франция, която е много известна държава, има доста развито получаване на тамошното млечице, също използват за отнемане на прашец. Даже има такъв филм в интернет, сега се спомням, има филм, в който заедно с млечицето получават прашец. Китайците казват, че прашеца, който обикновено пчелите донасят, много рядко през годината е достатъчен. Даже напротив, налага се да подхранват
принудително подхранване с прашец. После, ако някой се интересува, можем да го поясним това нещо, защото това в практиката не е много известно. Това всъщност ние не го знаем тук как се прави. Въпросът е, че прашец е като белтъчен източник и източник на материали за млечицето е единственото. Само той носи белтъчни компоненти. Прашецовото подхранване обаче в случая не само увеличава добива на млечице, а и удължава срок. Сега, в Китай, в условията на субтропиците, може да стигне активния период до 7 месеца. При нас това е 2-3 месеца, но примерно 15 дена от август, ако успеем да откраднем, за да се получи черно млечице, посредством ето това нещо, това също би могло да носи повече полза. Тази технология, която получава и мед, китайската игла, по-нататък ще видим интересна шпакличката, едно простичко нещо, което се използва за отнемане на млечицето, се го въвели. И най-важното се научи да консумират пчелно млечице. Китай произвежда толкова много мед, че ако от тия 1 милиард и 400 милиона човека, които той има, ако всеки човек на годината изяжда по 200 грама пчелен мед, този мед, който те произвеждат, няма да им стигне, те трябва да внасят. Те не внасят, а те изнасят мед, или ако внасят, това е все малко количество. Обаче това не се отнася за млечицето. Тези 2000 тона те продават те като количество, не знам точно колко, обаче консумират огромно количество млечице и това не е привилегия само на по-богатите и по-образованите. Това нещо е масово. Между другото, това е влязло и в китайската народна медицина от много време насам. За да се спреме по същество, трябва да разгледаме какво се крие тази китайска технология, или поне част от нея. Това, което знаем, разбира се, тези майстори, които произвеждат в Китай по 14 кг млечице от средно коша, разбира се, че няма да се кажат как го получават. И все пак дори това, което го публикуват легално в научната литература, е интересно. Обаче, за да разбереме тази, трябва да припомним класическата технология. Класическата технология, която цял свят произвежда млечицето, е този класически отглеждач, по който се получават пчелните майки. Майката с част от пилото и празни питие в първия корпус, след това има ханеманова решетка и втори корпус, в който има питите с прясно пило, след това има с запечатано и накрая са тези с прашеца с леда. На всеки 6-7 дена прясно пило от долния корпус се поставя в горния, а тези, които са се опразнили тук, се поставят долу за снасяне, а онези пити, които тук в тези опразнени килийки са запълнени с некар, те се отстраняват, поставят се в други семейства или в склада, тук се поставят отново празни пити, за да може майката да има да работи. Вижте как функционира китайски отглеждач. Само 11 пити. Горе и долу имат само 11 пити. Майката е изолирана на 3 рамки, за да има възможност да снася. Обикновено едната или части от другата е с някакво пило, което априори да привлича към млади пчели и кърмачки. След това има ханеманова решетка и след това около има 2 рамки с маточни чашки, около тях има пити с пило. В горния корпус, където има ханеманова решетка, принципът е същия, като тук има пило, прясно или запечатано и след това има пита с някакъв прашец, забележете тук меда, който не е означен, защото той е практически нищожно количество и добре затопен. В снимките, които има по списанията и онези, които са ходили из Китай, прави впечатление, че масово многокорпусните им кошер е само на 2 корпуса. Ако ги сравним с публикациите на българските списания, където има по 3, по 5, по повече, американските имат и повече, в Китай, където има снимано, винаги са на 2 корпуса, особено тези, които произвеждат млечице. Тук майката е изолирана с стационарна ханеманова решетка. Просто тя тук е изолирала това отделение от това. Обаче има технологии разновидности, при които майката е поставена в еднорамъчен изолатор и където на всеки 3 дена тази пита с яйца се маха и на едно място се поставя нова празна, за да може майката да има къде да снася. По тази система при благоприятни от други условия се поставят, забележете, 500 маточници за изхранване. При нас те са около 60-70, това, което до сега се знае и се прави.
освежаването е както навсякъде, и тук е на 6 или на 7 дена. Сиропа се поставя в полза на водата всъщност, но според пашата. Там, където няма паша, се подхранва допълнително. Задължителното подхранване с прашеца се съществува, вече го споменахме, и като резултат при такава схема от едно семейство се получават не 200-300 грама, 10 кг захар вече. Нещо ще споменеме само за пластмасовите чашки. Горе-долу представлявате така, тези, които са зеленчице. Чашките са едно до друго. Има различни производители, има европейски производители, има Русия, Полша, има американски такива. Тази редица чашки са за първи път введени в Китай. Те са за многократна употреба, много са удобни, защото онези килийки, които не са с приети ларвички, пчелите не им слагат това перденце, не ги изгризат и не ги правят невъзможно да се ползват, не ги запердат. И освен това, когато се взема мечетето, много лесничко може да се подреже, по-нататък ще видим. Споменахме, че имат огромен размер. При този размер в европейски условия, онези, които са изпитвали чашките, не са могли въобще да захранят ларвички. Почти 10 мм диаметър. В началото формата, самата форма е била с бъчвообразен. Тук съм дал за справка само. Това не е просто така. А освен това китайските имат и едно друго особеност. Дъното не е сферично, както може да се очаква, както е в природата, а е почти цилиндрично, само с заобани периферни краища. Между другото, намерих в опитната станция по пчеларство един стар гребен за производство на маточни чашки и се оказа, че там са точно по същия начин. Може на първо така не човек да се помисли, че някой небрежно е направил този шаблон, а може да се помисли, че хората тогава инстинктивно са разбрали по-голямото количество млечице и по-високата полза от така променените от естествените чашки. Плоското дъно. Целите комплекси могат да бъдат и двойни, като тук има известен спор, има индивидуални маточни чашки за продажба, по-нататък ще се спреме, защото търговията, още в Библията пише, че търговията лъжата е благословена или, да го кажем, е допустима. При производство на пчелно млечице също има фалшификати и за да се избегне тази работа, се продава не изваденото млечице от чашките в шишенце, което може да има вода, може да има нечисте, може да има други работи, а на клиента се предлага самия маточник в естествена форма и с естествено съдържимо, даже ще видим и пластмасово кълпаче, за да не се нарушава маточника. Има вариант за производство на млечице, разбира се, и без тези пластмаси. Това е класически вариант, при който тук интересното понякога върви, понякога не иска. Това е така нареченото купче на Рубик. Казва се го, защото е оригинално. В началото се топи с студена вода, както е известно, а след това се топи в горещ восък, както е тук, и след което оператора вади тези чашки и слага някъде си. Компютърът понякога го възпроизвежда, понякога го прави така като комикс. Принципното приготвяне или залекване на маточните чашки при всички видове такава дейност, даже при производство на майки, са летвичките, които се поставят, се намокрят с горещ восък и върху него се поставят тези отлятите чашки, които сме направили малко по-рано. Ето това е един така класически, малко примитивен, бавен начин на приготвяне. Показал съм на вниманието ви и един друг способ. Забележете, ето тук се дига пушек. Това нещо не е редно да се прави. Слага се един малък консуматор, може някаква кружка да е или на едно съпротивление, което се занимава с електротехника. Въпросът е напрежението в тока, който тече тук в нагревателя, да е малко по-нисък и да не изгаря восъка, само да го стопява. Фактически на восъчената летва лекичко се разтопява и на нейно място веднага се поставя чашка.
Тук в случая е показано как това се прави при промишлени условия в една известна аржентинска фирма, която има даже качен филм в интернет. Може да се поръча филма и се го има. Съжаление, техниката отново малко не издава, но това е гремена, който се потапя в стопеният восък. След това чашките, както са на гребена, се поставят върху навосечена летва, а след това тия двете с навосечената летва се гмурка, ето така, вижте го, гмурка се в стопения восък няколко пъти, така че восъка да залее самата летва и чашката, а след което с малко разклащане може и се изважда. Тая работа не е толкова лесна, както я показва тук, защото обикновено восъчните чашки много здраво могат да залепнат за дървото и когато човек понече да извади шаблона, може да не направи нищо и да разруши цялата работа. Тънкостта се състои в оцелване на подходяща температура на восъка и още нещо, обикновено в водата, в която се киснат дървените шаблончета, се поставя нишесте. Някога пишеше и калиев сапун, например, обаче после калиевия сапун трябва да го пере някой, за да го махне. Слага се малко нишесте, така че чашките след това лесничко да могат да се отстранят от шаблона. Получаването на ларви за пренасянето е изключително важно, както при майките, при производството на майки, така и при производството на млечице. При европейските условия това се прави една отводка на 4-5 рамки и майката там функционира или пък се поставя в нормално семейство майката в изолатор. Понякога обаче по различни причини тази майка, на която се разчита, може да не даде необходимите ларвички. И затова китайците са го направили с пътна преграда, с две майки. Тук има 3 пити с пило и една празна пита, така че майката да няма алтернатива и да снася именно на нея. За да се елиминира опасността от проваляне на мероприятието след 3 дена, се поставя другото деление, друга майка и пак имаме пита, такава, която е за осеменяване. А отгоре се поставя ханеманова решетка и ако има останали пити с пило, които няма къде да се поставят се в горни. Като тук непрекъснато се поддържа това състояние. 3 пити с пило и място за празна рамка. Китайската игла за пренасяне има тук на щанда, макар и безбожно скъпа. Всъщност не е безбожно скъпа, 2 лева струваше само. Тази обикновената игла, тя има най-различни разновидности. Може да бъде счупена като коляно тук, може коляното да бъде по-ясно изразено. Има и прави игли, сега по-нататък ще ги видим, те са за по-голямите майстори. Счупените като коляно позволяват на оператора да вижда какво става в дъното и да може да подхване ларвичката както трябва. Това се използва масово при производството на майки, защото там не може да се прави на слуха нещата. Китайската, ето тук има едно парченце от перо на кокошка, колкото и да звучи прозаично това нещо, една пружинка подобно на тези на химикали. Ето това парченце перо, като се пъхне в килийката дори на сляпо, тя се подмушва под ларвичката и заедно с част от кокосето я взема, а след това, за да може да я оставиме на килийката, поставяме в този връх на дъното на килийката и ето с това буталце, тая дървена джаджичка минава тук и събаря механично ларвата. Ето горе-долу така се работи. Всъщност трябва човек да има време, за да се научи. Това е използване на класическата права игла. Виждате, видях какво точно, че оператора бърка в килийката на сляпо. Тук показва така нареченото мокро пренасяне. Първо в чашката се поставя млечице разредено, след това върху него се поставя ларвичка. Ето как се прави това нещо. Виждаме, че това е общо взето занятие за по-младите хора, които имат твърда ръка и остро зрение. Ето как го правят китайците. Тук не е с китайската игла. Както виждаме, това прилича на едно перо. Обикновено перо. При това, както се вижда, даже питата не е поставена в изолата, защото има тук и старо пило, което
малко съмнително. Това не бива да се получава. Всички такива ларви трябва да бъдат с една възраст, за да може без да се търси коя от тях е подходяща да се взема. Извличането на млечицето става на третия ден. Може да се извлече и на втория, след като стои в кошера, обаче и е с по-високо качество, обаче количеството, което се получава на втория ден е драстично по-малко. Затова масово възприетата технология е да спи ларвичките 3 дена или малко преди третото денонощие. Така изглежда заредената летва. На третия ден трябва да се махне излишъка от маточника, да се отстрани маточната ларва и след това да се вземе млечицето. С нагорещен нож или такова острие монтирано на поялник трябва да се смъкне калпачето на маточника, а след това това е класическата технология. С остро нещо се маха ларвичка. По-съвременното е с пинсетка да се маха, защото тогава заедно с ларвата се отнема по-малко млечице, следователно това, което остава в чашката е по-голямо. А след това с шпакличката се бърка в маточника и се отнема млечицето. Тази система е стара, тя е класическа и вижте, в нея остава значително количество невзето млечице, което или трябва човек да го обере още веднъж тук, или трябва да го остави. Ако го обере още веднъж, той се бави и работата заприлича се повече на китайски. Когато се използват пластмасови ленти за маточниците, вижте как понеже се създават здрава основа за ножа, може да се режат наведнъж. Докато гледаме как се режат, искам да ви кажа, че състава на маточната ларвичка е почти идентичен на това на оригиналното пчелно млечице. Има малко повече вода, има малко повече такива бълтъци, които са по формата на частите на тялото на ларвичката, но самата ларва притежава свойства, които са много близки до тези на млечицето. Човек, когато изяде такава ларва, всъщност консумира почти директно пчелно млечице. В китайската практика използват такива пчелно-маточни ларви за паниране и казват, че са един от скъпите деликатеси в тамошните ресторанти. Така подготвените ларвички след това се подлагат на отнемане на млечицето. Отнемането на млечицето може да се направи и посредством вакуум. Казва, че това нещо е първо от китайците и първо там е въведено и първи те са се отказали от него. Обаче Франция, например, това се използва масово. Отказали са се китайците, защото по този начин млечицето контактува с огромно количество въздух и множество повърхности по шлаупе тук в банката, което го обсеменява с множество бактерии. Време на това нещо млечицето намалява своите качества. Такива компресори се продават специално за млечице, обаче може да се ползват обикновените компресори, стари хладилници, разбира се, които работят. Освен този начин, китайците са замерили и друг с центрофуга. Трязва се излишъка на маточника, отнема се ларвичката, а може да не се отнема. И след това лепите с маточниците се нареждат на един барабан, така подобно както редиме питите при центрофужа. След което, като се даде висока скорост на центрофугата, млечицето по действие на центробежните сили излиза и се залегля в стената на тази центрофуга. Тази центрофуга е пластмасова, като свърши манипулацията, се разкача и от цилиндър става плоскост и след това с един уред, подобен на този, дето бензинчиите чистят стъпата на килите, събират млечицето и го поставят в банки. Тази високопродуктивна система също не е намерила приложение, защото води до изключително голямо замърсяване на млечицето с бактерии. Макар да е много продуктивна, не се използва. И затова те са направили една простичка шпакличка за
отнемането. Както онази в предишния клип, който видяхме, дето се бърка в отворения маточник, само с тая разлика, че ето тези ъгли тук са гъвкави. Разстоянието, големината на шпакличката е малко по-голямо, отколкото е диаметърът на килийката. И когато това се мушне в маточника, в резултат на еластичността, ръбчетата на шпакличката опират плътно до маточната чашка и могат да отнемат цялото количество лъчице, което се намира вътре, без да се налага да се прави второ загребване и отнемане. Споменахме, че Корея също е, Южна Корея, поне за нея има данни, също е пчеларска млекопроизводителна страна. Те са въвели, това е пластмасов маточник с основката, но в него има предвидено като това втора част, като също от пластмаса. Пчелите изграждат маточника, запълват го с лъчице и да се сварват и просто само пчеларя след това слага шапката на маточника. В този вид го продава на купувача, който има възможност с очите си да се убеди, че това е истински натурален маточник, да не се касае за някакви фалшификати. Пчеларството в Нова Зеландия предлага една друга възможност. Няма как да не споменеме, че това не е ентеров апарат, това е уреда на Ангел Марков, касета, в която пчелните килийки с подвижни деца, само че получила съответното доразвитие. За разлика от ентеровия апарат, където всяко дънце се взима индивидуално или с един държач, тук виждате се изваждат на цели секции. Даже тия секции са слепени, за да може всяко дънце едно до друго да бъде, след това се разделят, а тези тук чашки да могат да попадат. Това тук е метална рамка, в която се нанизват. Това, което понося, не е точно това, но го има тук на един от щандовете. Тези маточници с пробитите дутици се нанизват като на тая шина. Тая шина е вързана тук по един най-паянков начин с едно бозниче от тук и от тук. Но номерът е с това, че не се налага това, което видяхме сега на ръка пренасяне. Този уред струва около $350 по думите на Емил Хюсеин, човек, който имаше много интересна лекция в София, която се базираше точно на този уред. $350, може би това е причината в Китай това нещо да не е много разпространено. И там предпочитат, както впрочем и всички майкопроизводители, които са известни на пчеларската практика и наука, правят го на ръка. Обаче има възможност това да се прави и точно по този начин. Много претенциозно би било да се мисли, че в държава, в която има 1 милиард и 400 милиона хора, европейската общност, която е, да кажем, около 500 милиона, и с повече пчелари в източна Европа, доста би било претенциозно да се мисли, че ние можем да дадем повече, отколкото китайците, които с толкова мозъци мислят тази посока. И все пак, нашите условия не са същите и спиралата на търсенето на по-доброто продължава, като това е европейски дял. Тук в Европа се счита, че този хоризонталният тип отглеждач е най-удачен. Този, който иска да прави професионално мъжице, иска да не го боли кръста, да не се напряга, за да го повдига корпуса и да го маха непрекъснато, този хоризонталният кошер е по-добър. Той е известен отдавна, открите в Красна поляна в Русия и постепенно се е наложил в цяла Европа, само че сега го наричат европейски кошер. Между другото, такива лежаци имало и в Тайланд, или по-точно в Тайван, само че половете не са към тази студената част на подреждането, винаги били от към топата. Нещо много странно. Топното подреждане се използва в умерения климат, каквито сме ние тук, само през студената част на сезона. През останалото време топното подреждане, сливаш вода от тук, е вреден за пчелите. Негативно отношение, както да е. Подреждането на този европейски отглеждач е строго фиксирано и няма как да бъде другояче, защото на всеки 3 дена се правят промени, които водят всъщност едно и също нещо. В майчиното отделение, което винаги е по-малко, забележете, което има собствен ход, който е по-малък, ето тук има празна пита за снасяне на майката. Има пита с запечатано пило, а има и такава, която е с любещо си.
има и такова, което всъщност се оказа важно, защото там, където има някакво пило, пчелите след това много с по-голяма готовност започват да снасят. Задължителната пита с прашец и малко количество мед и дебелата топлоизолация. Част от оборудването и питата зад празната, да я кажем, пита зад прегарната дъска, ако в момента възникне някъде паша, да не се задръстват тези пилинки, какво особено тези, където работи майката, а пчелите да имат възможност къде да отлагат излишен нектар, който те носят. След това има канемонова решетка, забележете, понякога тази решетка изцяло отпред, докато се касае само за прозорче и отново имаме пита с прашец с малко мед, след това имаме прясно пило и маточната рамка, след това има запечатано друга рамка и след това пилото канемоновата решетка. Може би тук е момента да кажем, че в световното пчеларство се счита, включително и в китайското, че тази маточна рамка трябва да се постави между питите с прясно пило. Прясното пило, както знаете, привлича кърмачките и тази привлечена кърмачка, работейки ето тук, след това пчелите имат този обичай да отхождат пчелното гнездо, попада на тази маточна пилийка, отлага там млечице, след което минава на друго място, напред и така нататък. Сега по-новите изследвания показват нещо съвсем логично и точно обратно. Ако поставяме тук маточните чашки между питите с прясното пило, се оказва, че тези кърмачки тук имат непрекъснато възможност да отлагат излишното млечице, което се наслива от техните жлези и когато попаднат на чашката, там отлагат микроскопично количество. А когато поставим между пити, които нямат открито пило, тази кърмачка, обхождайки гнездото си, няма възможност да го отложи. Тя върви тук, след това върви на друго място. Когато срещне маточната чашка, тя отлага 10 пъти повече. Отлагането на млечице в майкопроизводството до сега се е подценявало. Защото когато се люби майката, винаги има някакво количество, което е останало. Що му е останало, значи е било достатъчно. Проблема е, се е считал, че се фигурира само там, където млечицето в този маточник след избиването на майката е липсвало. Дали са липсвали 2 мг, дали 20, дали 200, никой не може да каже. При всички положения е липсвало млечице, значи майката, която се избивала, не е пълноценна. И е било достатъчно да има някакво количество от остатък от това млечице. Дали много или малко, всъщност няма значение. Само, че сега по-нови изследвания показват, че в маточници, в които са останало по-голямо количество млечице, такива майки дават много по-добра и по-висока продуктивност. Такива майки имат гарантирано висока продуктивност. А онези, които имат малко количество млечице, винаги са били по-калки. В този смисъл тази забележка има значение за носа, който произвежда пчелно млечице. Между другото, опипом по емпиричен начин американските пчелари са установили това, защото в техните схеми, когато се публикуват, тази рамка има една пита с прясно пило, едната пита е с прашец. Нещо, което при европейските учени и наука се считаше, че изключително не е благоприятно, защото прашеца не изисква висока температура и макар тук да е 35 градуса заради пилото, то на средата температурата няма да е достатъчно. Обаче нищо не пречи, ако между двете пити с запечатано пило се постави маточната рамка, всъщност опитът доказва, че поставено тук на нестандартното за нас място, млечицето е било всъщност повече. Между другото, само скоби искам да кажа, че когато се прави градеж, отделяне, посев отделяне, принципът е абсолютно същия. Пчелата, обикаляйки из гнездото, тя, хранейки, дишайки, живеейки, имайки обмяна на веществата, отделя на вероятността майката да мине. Тук, разбира се, устройство не е точно такова, има по друг начин е направено, но идеята е така, но тук майката почти никога не минава в тази част. По този начин може да се въведе един осиротителен елемент по един простичък начин. Сега това, което тук изглежда арка, всъщност е с някаква дължина, колкото е дължината на кошера, това се маха, слага се една дъщица отгоре да затвори пространство, след което на другия ден отново се връща старото. В съвременното пчеларство има и допълнителни изисквания. Можем да ги кажем и по-накратко, а ако има въпроси, можем да се разпространим по-късно. Летвите при нашето
майкопроизводство и при получаването на маточница от единия край на рамката до другия. Това означава много маточници. Ако това е за майки са 15, ако е за млечице, тук се наблъскват 30 и няколко маточника. Казва се, че тези, които си вадат хляба с тази работа и тези, които се занимават с наука в това отношение, са спробвали, че когато тази летва е по-късичка, с по-малко маточни чашки, когато пчелара започва да пренася ларвичките от тук до тук, стига за много бързо време. И тези тук нямат време да изсъхнат. Скоби пак казвам, изсъхването е характерно за всички видове пренасяне на ларви, обаче особено характерно за така нареченото сухо пренасяне. Майсторите пренасят на сухото дънце. Тук е малко по-сложно и затова не е толкова също. Всички професионалисти го правят на сухо. Тези, които сега започват, видяхме, слага се тук на дъното на маточника капчица разредено млечице. И това млечице не се ползва за храна, служи само като субстрат, на който да се постави новата маточна ларва. Сега, когато се прави дали по мокри или по сухи начин, когато тая лета е по-късичка, то тогава времето от залагането на първата и последната е по-малко. И тогава тази лета вече заредена може да се постави под платно, влажно или в кутия, в която има висока влага, и така може да се предотврати изсъхването на ларвичката. Другата особеност, която е много важна, е въвеждането на така нареченото локално хранене. Локалното хранене означава хранилка, която да доставя необходимите вещества хранителни за това междуравие, което също се занимава с отглеждането и храненето на маточните ларви. Това е нещо принципно различно, защото може да се подхранва, в цял свят се подхранва, китайците да подхранват целия кош. Само че това, което пчелите принасят, често пъти не стига или не стига веднага, или не стига в голями количества до онези пчели, които се занимават с храненето на тези чашки. И обратното, ако поставим над всяка маточна летва източник на храна и отгоре го затворим, ето така. Това са двете странични пити и маточната рамка. Ако отгоре поставим едно парче стъкло, оказва се, че тази храна, която е тук, пчелите я взимат и я поставят или тук, или я изяждат и много малко я пренасят на друго място. Следователно тази храна по най-бързия път и най-късия път може да стигне до маточната ларвичка. При поставянето на такава хранилка има няколко особености. Тук ще кажем на първо време само това, че тази хранилка трябва да бъде нададена. Защото ако е направена по размерите на рамката по 25 мм, ето тук срещу медовия участък се правят едни такива бузи, които в последствие, като се изважда рамката, могат да деформират тези чашки. Затова това нещо се прави малко по-голямо. Сега тук може да се постави сироп, и тук е много по-важно да се постави прашец. Прашеца може да бъде с сироп или с мед, като прашецова каша, а може да се постави само прашец с малко мед, за да се научат пчелите да го вземат. Споменахме вече, че по този въпрос може да се напишат книги и дълго време да се говори. Ние нямаме физическата възможност да се спреме на всичко, затова ще пропуснем някои подробности, а ще преминем на още една полза от ваденето на млечице, а то е евентуално чрез доенето на пчелите, които са силни, да може да предотвратим роенето. На такава манипулация стават силните семейства, които имат 4 кг пчели и повече. 4 кг пчели и повече означава 10 рамков да дам блатов кошер, пълен с пчели и магазин, в който е почти, да кажем, половината усвоен и по-силни. Такива семейства можем да ги хранваме непрекъснато, докато започнат да правят сухите маточни чашки, без да имат яйца в тях. Трябва да се добре затопени. Тук виждаме магазина, това са питите в плодника. Номера става простичко, махаме магазина, махаме една пита от средата, или по-точно махаме една крайна пита, а другите ги притикваме назад. Образува се така нареченото пчелно кладенче и след час и половина поставяме маточната рамка заредена с ларвички. Без да търси майката. Това при роевото семейство или при предроевото семейство е характерно. Ако това го направите в нормално семейство, няма да захранят най-вероятно нищо или много малко.
В семейството, в което обаче има заложени чашки, без още да са поставени в него яйца, тогава започва да се грижат. И ако в един маточник обикновено има около 200-250 мг, рядко 300 мг млечице, в тези, които сме го сложили по възможно най-мързеливия начин, защото не сме търсили майката, не сме изолирали и така нататък, казало се, че в тези пчелите слагат 500 мг, значи в 250 слагат двойно повече млечице. Ето, това е рамката, маточната рамка, която се поставя. Тя може да бъде, разбира се, и не само маточна летва. Маточната рамка след такива чашки надолу. Тук може да се постави и всяка пита с открито пило, което е подрязана по метода на алей, да кажем, или с прозорчета, или на милер, и всички ние способи, които се подготвят изходния маточен материал за получаването на майка. Така поставено или научено семейството да отхранва и да захранва ларви, можем да го използваме продължително време, 2 или 3 седмици, като при това се получава нещо много интересно. Реализира се първоначална инстинкта за роене, пчелите хранят на воля маточници, но роене не се осъществява, защото всичките маточници са фиксирани на летвата, на рамката, която ние поставяме. Няколко думи за съхраняване на млечицето и новостите, свързани с това, като тук ще наблегнем повечето за битовото използване, не промишленото. Съдовете доскоро се казва, че трябва да бъдат от тъмно стекло като бирените бутилки, защото млечицето се поразява от слънчевата светлина. Само че млечицето, като стои във фризера, не вижда пряка слънчева светлина, така че няма и непременното изискване да са непрозрачни. Много добри се оказват различните видове спринцовки, в които се поставя млечицето, като при спринцовки или шишенца, когато се пълнят съдовете, трябва да се има предвид, че в него има много вода, която при замръзване се разширява и затова трябва да се остави празно пространство, в което разширеното млечице да има място, за което да се помести. Новото, което е при съхраняването на млечицето и при ваденето е, че млечицето в хладилника, както сега се знаеше, след това поставянето в фризера, не е най-добрият начин за запазването на неговите биологично активни вещества. Най-добре е, като се извади, да кажем, от кошера, до около час може да бъде в чашките и в рамката, в което е било, без особена вреда за млечицето. Така или иначе, обаче правилото е по най-бързия начин да се извади, да се постави в стъклените банки, а след това да се поставя при минус 6 градуса. Минус 6 градуса при хладилниците не може да се получи лесно, защото температурата там е обикновено 3,84 градуса. Това е температурата, в която бактериите имат най-ниско скорост на развитие. Минус 6 градуса се оцелват с вода, 20% глицерин, тук опитно трябва да се направи и поставен в фризер до замръзването. Щом като започне тази смес да замръзва, тя замръзва при тази температура. И тази температура може да служи като основа за кратковременно съхраняване на млечицето, след като е извадено от чашката. След като е извадено от чашката, може да се постави в фризер. Класическото, което и сега се прави, също по цял свят. Поставено в фризер, има само няколко месеца активно действие и ако трябва да се използва през зимата, може да се окаже, че много голяма част от това, което се разчита, млечицето няма да се получи. Новото, което е установено, е, че трябва да се смеси с лактоза. Лактозата е млечна захар. Подава се в аптеките, не е много скъпа. 3-4 части млечице, 3-4 части лактоза с една част млечице, добре се разбърка, получава се една бяла хомогенна смес, която, забележете, може да спи дълго време и при стайна температура, може да спи в хладилника продължително време, без да промени качествата си. Ако се мине в следващата фаза, която обикновено се прави в фармакологично предприятие, лиофизиране, изпаряване при минус 18 градуса. Ако тази смес с лактозата се постави на лиофизиране, тогава пчелното млечице запазва качеството си, забележете, няколко години, 3-4 години. Това, което сега се прави в нашите заводи, е изсушаване при минус 18 градуса и до 6-8 месеца влезлите качества на млечицето се ликвидират.
това, че такова мечице може да бъде размесено и на другата година да се използва за залагането на майки и това да стане успешно, изобщо не означава, че мечицето е активно. Мечицето, което поставяме в чашките, споменах вече, че се използва само за начин по-лесното му оставяне в чашките. Не е никаква гаранция, че мечицето е активно, даже по-скоро обратно. Скоби казвам, при прашеца това не е така. Има прашец, който е замразяван, съхраняван в фризера и когато с този прашец след това може да се опраши ябълка или там от каквото е взет, този тест тук показва съвсем ясно, че биологично активните качества на прашеца са запазени, защото като може да съществува ползване. При мечицето няма такова нещо. Има един друг начин за съхраняване в водка или в спирт, категорично отречен от съвременната наука, защото спирт е агресивно вещество, което денатурира белтъците и ликвидира веднага много голяма част от полезните качества на мечицето. Обаче, когато мечицето се сложи в мед, медът може да служи консервант. Скоби, медът може да служи за консервант при много горски плодове. Има в института в Крен за разработени цели такива рецептури. Се храняват горски ягоди, малини, капини и така нататък. Разбира се, трябва да се спази съотношение. Този принцип може да се използва при мечицето. Забележете само 15 грама мечице на половин литър, не килограм, половин литър мед дава концентрация на мечицето при обемни проценти или в тегловно отношение 2. Твърди се, че тази комбинация, тази пропорция е максимална. Подчертавам го, защото на пазара, няма да ви чуя, изчакайте секунда, завършвам вече. На пазара се продават медове, в които има 5 или даже 10% мечице. Нещо, което казва, че е недопустимо. Такова мечице, разбира се, преди консумация трябва да се старателно да се разбърка. Ето тук съм го написал, една чайна лъжичка равна е около 5 мл, това значи 150 мг мечице. Без да померите по друг начин, 150 мг мечице може да мине за дневната норма, ето сега ще кажем някои от тия норми, а може да се използва двойно по-голямо количество, а може и още повече, ако на човек го понася. По отношение на мечицето, до сега се считаше, че няма отровна, убийствена, летална доза. Сега обаче това не е така. Смята се, че мечице, което се консумира в порядъка на 10 до 30 грама, може да спре сърцето на човек. Защото мечицето действа възбуждащо и на двете дялове на нервната система. Така или иначе, това е вече ясно. Като споменахме за високите резултати на китайците, може би тук е място да кажем, че за разлика от напуците, които продават и заливат целия свят, нали, по отношение на пчеларството имат успехи, само че това не е напълно така. Мечицето на китайците имат пъти по-ниска активност, отколкото това, което е европейско. И това, което каза специалисти, че българското мечице е едно от най-активните. Една китайка в Москва, консумирайки такова мечице, изяла 10 грама и за малко не умряла, и това се е спасили. Точно поради тази причина, за която казах. В китайската практика 10 или 20 грама се консумира, това е препоръчена доза, а при нас максималната допустима, за която се говори, е 1 грам. Споменах вече, че мечицето може да въздейства положително при 70 заболявания. Пази Боже, 4 вида рак. Много ясно, много силно изразено при склеротични промени. При възрастни хора предотвратява склеротизацията на кръвоносни съдове на сърцето и на мозъка, подобрява паметта. Използва се активно при хора, които имат диабет. Те са застрашени за по-голяма степен от сърдечно-съдови заболявания. Това мечице компенсира тази опасност. Много интересно е, че за деца книгите никъде не пише забранено за деца. Никъде не пише. Обаче опитите, които са провеждани там по отношение на даването на деца, винаги се има предвид на недорасли, оставащи в развитието си по някаква причина. Има деца, които просто не искат да ядат. И тогава даването на деца на едно място, ако намери 250 мг на ден, една доза, която е изключително голяма и която в никакъв случай не може да се препоръча, така просто човек да се дава на децата. Първо, специалист, и второ, има индивидуална особеност. Хората с по-лабилна нервна система, включително децата, могат силно да страдат от високото количество на мечицето. При момиченца
около пубертета води до по-ранно съзряване, избързване, по-ранно получаване на месечен цикъл, което означава проестрогенно действие и затова даването на деца винаги трябва да е предшествено от консултация с апитерапевт, специалист, който се занимава само с това и следи всички новости, които излизат в тази област. Споменахме вече, че няма точно фиксирана дозировка. Това, което се счита за напълно безвредна и полезна, в същото време от 1 до 3 мг на тегло. Значи, ако ниската доза, това са 80 мг на ден, ако е тази високата, около 250 мг. 250 мг, това значи един маточник. Млечицето от един маточник. Това, което е интересно, споменах модела, е, че ниската доза предназначена може да се ползва от хора, които имат хипертония. И ниската доза, тази доза, всъщност води до снижаване на кръвното налягане. За хора с ниски кръвни, тези, които имат нормално кръвно, ползват 2 или 3 мг. Разбира се, могат да ползват и малко по-голяма. Правилата за консумирането на млечицето, вероятно всички знаят. Но като говорим за тая работа, няма как да я пропуснем. Млечицето не се гълта. Млечицето се поставя под езика и половин час след това не бива да се пият течности, защото това, което остава в устната киселина, ще премине в стомата. И стомната киселина най-недвусмислено ще разгради и фактически ползата от него ще бъде ниска. Идеята е в устната киселина и под езика черното млечице да премине направо в кръвообращението на човек. Когато се ползва размесен мед, трябва мед и млечице трябва много добре да се хомогенизират, защото тия двете съставки не се сливат, а се утаяват. И човек може един месец да яде само мед, а после другата седмица да яде само млечице, ако направи добре разбъркването. Има един поляк, 80 годишен, който притежава фирма, известна голяма за преработка. Той пчелар, има огромно количество пчелни семейства, но там обработва пчелно млечице. Като го питали какво млечице харесва, той казва, в никакъв случай не е китайско. А там още место. Китайското, както и другото млечице, което от Тайван и от Тайланд и така нататък, освен всичко останало има и много антибиотици. Антибиотиците имат също голямо значение, както за получаването на повече мед, така и за повече прашеци. Този човек, който му забравих името, казал, че консумира 200 грама млечице годишно и 2 кг прашец. 5 месеца, след това прави 1 месец почивка, другите 5 месеца и следващия месец почивка. Това формира приблизително 2 маточника на ден, 600 мг, или една доза, която е 2 на по-голяма от тази, която споменахме, и е за джентълмени. Разбирайте го както искате, пчелното млечице участва в много секс стимуланти. Пак казвам, че лекцията е само ретроспекция на това, което е новото. Новото не е в състояние да бъде казано за 40-50 минути или час, както при нашия случай. И вероятно не е нужно. За онези, които се занимават с това или биха могли да се занимават, по-разширения вариант е, тук в Пловдив организират колегите курсове, които ще се засегнат подробно тези технологични моменти. Сега искам да чуя въпроси, но ще извинявате, че така отдалеч няма да ги чуя.